Господин Петков, не успяхте да победите, но и сякаш днес не ви вървеше много играта. Не, мисля, че играта вървеше. Два равностойни отбора, според мен стана мъжки матч. Можеше да победиме, но аз им казах и на момчета, това е спорта. Нищо страшно не е станало. Имаше желание, може би малко повече им дойде напрежението. Но така ще се развиват, няма страшно. Какво напрежение всъщност? Напрежение в смисъл самия матч. Тия двобои са в Черноморе, си имат закачка от години, виждате, стана двостър матч. Аз съм за такива матчове, но смятам, че се получи добър матч. Имаше бурна радост това заради закачката ли и при двата гола в интересни стихи? Нормално. Ние повеждаме, противника вкара гол, радват се момчетата. Това си е тяхно решение. Емоционално е отлично, няма лошо. Имаше ли някакси спад в формата поради липсата на среща срещу Веди Мараковски? Може ли по такъв начин да бъде оправдан? Аз не виждам спад. Не. Няма спад. Просто така стана мачът. Не всеки мач може да победиш. Това е. Всяка среща наблюдавана от Даниел Боримиров, от Давид Серано. Казват ли ви нещо след срещите? Смисъл за провеждането им или футболистите в каква форма са? Всяка една възраст се коментира на оперативите, които ги правим всяка седмица. Работим по програма. Това е. Доволни ли са, последен въпрос? Ръководството Боримиров в лицето на Боримиров и Серано от работата? Би трябва да питате тях. Аз не мога да кажа.